Добро утро, прекрасни хора! Понякога забързан в ежедневието, вплетен в проблемите на ежедневието, забравиш, че имаш запаси от положителна енергия. Дали? И дали всеки има такива запаси от положителна енергия? Ами да, абсолютно всеки човек има запаси от положителна енергия. Това е естественият начин на психиката ни, на тялото ни да функционира. Само си помисли за тялото. Ако няколко дни, ако в продължение дори на седмица не му даваш храна, тялото има запаси, складирани някъде там, от които има възможност да черпи тогава, когато няма откъде да вземе отвън. Така е, нали? Тялото е механизъм, който има инстинкт за самосъхранение и трупа такива запаси от положителна енергия. Ти имаш също такива запаси от положителна енергия. И всички тези запаси от положителна енергия са нещо, от което можеш да черпиш винаги когато се почувстваш тъжен, винаги когато усетиш как не ти достига енергия, винаги когато почувстваш, че не ти достига вдъхновение, можеш да отидеш в това депо и да почерпиш от тези запаси от положителна енергия, с които разполагаш. Да, ти разполагаш точно с тях, както и абсолютно всеки човек. И тези запаси от положителна енергия са преносими. Ти ги носиш навсякъде със себе си. И те се намират в твоето минало. Само си помисли колко вълнуващи, прекрасни, вдъхновяващи и вълшебни моменти ти си преживял в твой живот. И като че ли сме склонни да помним миналото с по-скоро трудностите, през които сме преминавали. Обаче всички тези супер прекрасни моменти, в които си усетил как нещо в тебе се събужда, нещо дълбоко те докосва, нещо искрено те развълнува, това са всички онези моменти, от които ти можеш да черпиш в настоящия момент. Да, те са се случили в миналото. Разбира се, че не е нужно да живеем с миналото, но винаги когато имаш нужда от положителна енергия, заряд, вдъхновение и да бъдеш зареден с хубава енергия, винаги можеш да се върнеш там и да вземеш оттам. Само си помисли. Помисли си за нещо още сега в момента, извикай в ума си, извикай в емоциите си нещо прекрасно, което си преживял. Може би това лято, може би миналото лято, може би някаква изненада за рождения ти ден или нещо, което някой е направил за тебе, което ти по никакъв начин не си очаквал. Върни се назад в миналото. Недей да ровиш и да търсиш непременно най-щастливата случка от миналото. А ума е безкрайно в полза, той ще бъде услужлив и ще ти помогне да извадиш една истински вдъхновяваща и прекрасна случка, която си имал в миналото. Върни я тук, върни я в настоящето и я почувствай, и я преживей отново. Ти си богат с всички прекрасни преживявания, които си имал, ако можеш да си ги спомниш. Ти си богат, защото дори да се чувства зле в днешния ден, дори да нямаш енергия, дори да не можеш да намериш смисъл, дори да не можеш да намериш мотивация, имаш това депо от положителна енергия, към което винаги можеш да се върнеш и да си вземеш това, от което ти е нужно. И нещо много ключово. Въпреки, че това нещо, за което говорим, се е случило в твоето минало, когато ти го вземеш от миналото, когато го измъкнеш от нафталина и го доведеш в твоето настояще, когато ти преживееш отново това прекрасно нещо, което ти се е случило, когато то стане точка на фокус в този момент, точно сега, с тази енергия ти ще захраниш твоето бъдеще. Ти ще захраниш онова, което би искал да дойде в живота ти. Ако ти се пътува някъде и си пътувал в миналото, връщай такива спомени в съзнанието си.
разбира се, в никакъв случай не да живеем с миналото и едва ли не да отхвърляме настоящето, но миналото може да ти бъде в огромна полза. Твърде склонни сме да забравяме хубавото, твърде склонни сме да го пускаме да изтича между пръстите ни, твърде склонни сме да си спомняме своето минало с наистина трудните моменти, през които преживяваме. А всички тези съкровища, питам аз, които си преживял, всички онези малки, големи и супер вдъхновяващи моменти, които си имал, не ги оставяй просто в миналото. Доведи тази вибрация тук и сега. Винаги, когато имаш нужда от нея, винаги, когато се връщаш към онези моменти, ти отново ще преживяваш и ще се изпълваш със същата емоция, с която си се изпълвал тогава. Дори може и да е много по-голяма. Понякога, когато в момента преживяваме нещо, като че ли ние нямаме тази способност истински да се потопим в емоцията и в усещането. Когато обаче след време се връщаме на това, можем истински пълноцветно да усетим цялата палитра от супер вдъхновени чувства и емоции, които са минали през нас. И когато ти ги доведеш тук в настоящия момент, и когато ти ги превърнеш в твоя точка на привличане точно в този момент сега, тези прекрасни вдъхновяващи депа от хубава енергия ще се превърнат в онова, което ще започне да изгражда твоето бъдеще. Защото, спомниш ли си, всичко онова, което излъчваш от себе си сега, се превръща в точката на привличане, която ще доведе към теб всичко онова, което ще дойде в живота ти. И ако ти в момента се чувстваш прекрасно, ако ти в момента изживяваш нещо, макар и минал момент, когато обаче ти го доведеш в настоящето, той се превръща в твоя настояща точка на привличане. И тогава, чрез тази енергия от миналото, ти ще захраниш твоето бъдеще. Погледни картината, която е зад мен. Мисля, че тя ще ти напомни за един много специален наш момент. Времето, когато бях в Япония и заедно с теб преживяхме преминаването през онези 1000 алени порти. Бяхме в японски храм в Киото, в храма на 1000-та алени порти. Спомниш ли си? Ако не, върни се назад в лайфчетата и непременно намери тези лайфчета от този изключителен храм в Киото, където заедно преживяхме наистина изключителни минутки. И ето това е, което правя аз. Това е една от моите тайни. Аз, когато пътувам някъде по света, не си нося някакви дрехи, парцалки и така нататък, макар че е чудесен човек да, разбира се, да си донесе и нещо такова. Където и да пътувам обаче, където и да отида, особено ако преживяването е било много впечатляващо, много специално за мен, аз винаги си нося нещо, което мога да си сложа на стената. И по този начин моя дом се превръща в една галерия от красиви живяни моменти. Всеки път, когато се движа през дома си, всяка една от нещата, които се намират на стената ми, ми напомня за истински вълшебни приключения и вдъхновяващи моменти, които съм преживяла аз. Хората го правят по много начини. Не оставяй миналото просто да ти изтече между пръстите, особено когато то е прекрасно и вдъхновяващо. Намери си твоя начин. Слагай си магнитчета на хладилника, слагай си някакви изрезки от вестници, прави си някакви снимки на десктопа, слагай си някакви, да кажем, сентенции, които от някъде си откриви те, безкрайно много са те докоснали. Слагай си такива нишанчета, които да ти напомнят за хубавото. Слагай си снимчици. Аз имам една такава стена в дома ми, в която ние, семейството ми, сме си сложили снимчици в рамки от места и от супер-супер вдъхновяващи приключения, които сме преживели. И по този начин, аз не живея в миналото, аз не съм човек, който живее с миналото, но хубавите неща от миналото съм си ги взела и съм ги направила така, че да ми напомнят в настоящето колко
вълшебен и прекрасен е моят живот, защото е много по-приятно да си спомниш миналото с хубавите мигове, които си имал честа и привилегията да преживееш. Абсолютно всеки човек е имал такива мигове, без изключение. Абсолютно всеки човек има неща, за които може да се хване и откъдето да си почерпи хубава енергия. Тези депа, точно както организма трупа в себе си и ако се наложи, той винаги има откъде да черпи енергия. Така и ти имаш откъде да почерпиш положителна енергия. Винаги, когато имаш нужда от нея. Следващия път, когато се почувстваш тъжен. Следващия път, когато усетиш, че нямаш мотивация. Следващия път, когато усетиш, че енергията ти започва да пада. Следващия път, когато загубиш вдъхновение и вкус към живота. Върни се в твоите вълшебни спомени. Вземи ги от нафталина, извади ги от миналото, доведи ги в настоящето и ги почувствай. Разгледай си стари снимки, отвори стари твои дневници, в които си пишеш прекрасни неща. И накарай миналото да зареди твоето настояще, защото ти си истински богат с всичко това прекрасно, което си преживял. И нека, ако няма друго в момента, то да бъде твоя фундамент, на който да започнеш да градиш твоето вдъхновено, истински прекрасно, вълшебно, вълнуващо, изключително бъдеще, защото животът е прекрасен. Сега ти предлагам, извикай в ума ти един такъв вълшебен момент, който си имал. Без значение дали това е най-прекрасният момент, това няма значение. Умът ти ще ти бъде безкрайно услужлив и той ще повика наистина нещо, което е докоснало сърцето ти. Задръж, знаеш, 14 секунди и половина този вълшебен спомен. Задръж го в твоето настояще. Направи го твоя точка на фокус сега. И почувствай как всичко това ще те зареди, ще те налее с хубава, чиста, ясна енергия и ще ти даде поглед напред към днешния ден. И живей го с вдъхновение. Пожелавам ти един магичен, дъгичен, истински, вълшебен ден, защото животът е прекрасен. До скоро!